Давай следващия. Втори пункт. Така. Диалогът трудно се постигна с феновете. Има фенове и фенове. Тези видимите пред екрана не са повече от 1-2%, каза. Футбола бил видимата част от София Запад, на което Памуков ха-ха-ха се изсмя, Така. смееки се. Сега. Диалога и трудният диалог. Тук ще разкажа за цялата случка около Сиони, охраната, за която и Наско Сираков спомена, защото съм бил свидетел, в някои случаи пряк, на случките... Извинявай, само да допълня. Да. Ще го изчета цялото. Всичко, което са поискали феновете в случая от София Запад, го получиха. Така. Първо поискаха някаква месечна сума, която да им се дава за дейност. Казах им, гледайте си работата. След Сиони, помните какво беше на Герена и свастиките на матча с Барса. Почнах да им давам по 15 000 лева на месец от джоба си. Това беше първото. Второто, поискаха да се самоохраняваме. Помогнах им, създадохме охранителна фирма, получиха лиценз. После поискаха да вдигнем цените с 1 лев на сектор Б. Изчитаме го това нещо, да може зрителите да знаят за какво визираш. Така. Сега, хронологично. Това, що се отнася видимата част на София Запад, това си оставам на този фен клуб. Ако решават да му отговарят, да му отговарят. Между другото, тук трябва да допълна. Ние поискахме среща с господин Батко, ходихме с камората там, спомняте си. Може би всички тези неща, ако беше така се видял с нас, щехме да изясниме, да припомниме. Нищо чудно, може човека забравя. Аз също на години забравям някои неща, но да ги припомниме. Но, хронологично. Станаха начело на Левски, Наско и Мъри. И стигнахме до мачовете първите в Европа. Два силни фенкова имаше, София Запад. Бяха на 5 години. На КП-то, на ФК, което обединяваше страшно много фенкове в страната. Появиха се някакви такива в медиите, че имало хърмър. Направихме си една среща. Всички си спомнят там и от София Запад и от НФК-то. Пак ще повторя, станах и казах, ние сме няколко многобройни ручия, които течем и се вливаме в пълноводната си река и нямаме никакви проблеми един с друг. Едните трябва да има и такива малко по-шпиц команди, другите пък трябва, все пак ние сме футболна публика. Другите да са така по-умерени. И наистина започнахме да обикаляме Европа и в този момент бай Петко Ленков, вечна му памет, сигурен съм, че ни гледа отгоре и как ама съпругата му, не вечна памет. И така си говорихме с Наско Мъри и той беше казал, точно беше минал мача в Ловеч. Гриша Ганчев си беше направил нова уредба и така нататък. Прекрасно поведение. И беше ни изпратил в НФК-то, ни беше изпратил благодарствено писмо. Тъй като пък там няколко седмици или след това от червените бяха му гръмнали с една бомба, една от колоните. И бай Петко им каза, на Наско и Мъри, дай да, ако може, вика, да се охраняват феновете, да излезе полицията от сектора. Точно в този период Илия Илиев, който тогава беше в структурите на УЕФА, много знаков привърженик на червените, мой наистина приятел, тъй като и за съжаление със спокойния огромен мой приятел Румен Янков са и даже и са сродени, и така се казва. Нямат кръвна връзка, но са сродени, сродници. И той имаше някаква сега къде беше, в Брюксел или в Страсбург, някъде в Европа, УЕФА конференция по повод футбола. И от Източна Европа единственият, който беше поканен по предложение на Илийката, беше поканен Голди. И той там изчете един доклад. Голди беше наистина човек, беше шеф на Института по маркетинг. Така се казваше. Перфектно владее английски. Илийката покани Голди от цяла Източна Европа и точно по този период и бай Петко го каза това на Наско и Мъри. Те съответно го казаха на господин Батков. И той се срещна с Ицо Исуса, с Любо, с Голди. Да, ще го направим. Днеска така, утре така, днеска така. Времето минаваше. И тук ще използвам книгата Синята приказка. Защото много хора мислят, че само да видим къде беше да го намеря. Да, днеска съм пак без очилата.
Тук обяснявам как бай Петко, нали, предложението и така нататък. И господин Батков, обещанието, че ще се види и ще направи следващата стъпка, отлагаш. И тук разказвам. Домакинството срещу Сиони започна трудно. Оказаха се доста подготвен отбор. Въпреки всичко Емил Ангелов отбеляза поредния си гол в матч от Евротурнир. И тогава се случи нещо, което се надявам никога повече да не се случва на наш матч, с нашата публика и с нашия клуб. Гръмнаха няколко бомби с гръмотевичен звук. Австрийският съдия Шухлик предупреди хората на резервната ни скамейка, че ако до 2 минути не спрат бомбите, прекратява матч. Всичко отиваше на вятъра. Наско и Джеймс отидоха пред сектор Б. Съседът ми по трибуна Антон Маринов ме ругаеше в сектор А. Звъннах на Голди. Той беше в Б сектор. Нищо не знаеше. Всички бяхме в шах. Много близо сме били и до мат по административен път. Слава Богу, ситуацията се нормализира, разумът наделя. Този драматичен случай от синята приказка трябва завинаги да остане като поука за всички. Уважение един спрямо друг, спазване на дадената мъжка дума, но и табу за действия, с които да се навреди на клуба. Колкото и да е добра целта, не може да се оправдават средствата, грозящи тежки наказания за клуба ни. Нали всички обичаме Левски? Това съм го писал 2015. И понеже знам, че много ни следят и сега ще кажат, вие с плаката защо навредихте на Левски? Това допълвам, знам, че така ще реагирате, мисля, че това беше най-мирният протест да покажем защо и как и какво се случва на Герена. Да предупредиме. Първо. Второ, през цялото време гледахме таблото. Да не стане такъв служебен резултат на 15-та минута. И трето, бяхме дали 180 хиляди лева, даже знаехме каква ще е главата, 5 хиляди лева, тези 5 хиляди лева да си ги приспаднат от 180 хиляди, дали сме 175 хиляди. Това с това сме навредили, и това не сме го измислили ние да се приспада, но айде да не се заяждам. За един, който беше давал заем, пък си приспаднат там във връзка с една годишна и така нататък. Да. Това е предисторията. Случи се това с Сиони, след което се организира една среща на Леге. Това вече за 15 хиляди. Тук е много внимателно сега. Това не съм присъствал, но ми го разказаха Мъри, Наско и Голди. Организира се среща на Леге, Наско, Мъри, Баждеков, Голди, Ицо Исуса и Любето. Батков и трябва да дойде Венци Рангелов. Тогава той беше нещо по МВР линия Кос. Шефа на Кос. Левскар винаги помага. Закъсняват известно време Батков и Венци и Баждеков даже каза, това отвътре ми се беше казано след това, и казал Баждеков, давайте да почваме, на което Ицо Исуса му каза, ние на тебе ти нямаме вяра, чакаме Батков. Идва господин Батков и с неговия менер, Косио, тук едни 50 хиляди лева да им преведеш, Венци да помогне да направят фирмата и на месец ще ви давам по 15 хиляди лева. На което Голди реагира, а също и Ицо, Исуса, и казват, господин Батков, ние не искаме 15 хиляди да ни се дават даром. Ние искаме да се плаща за това, което сме свършили като работа. 50 охранители за 50 охранители. Ние не искаме такива пари да ни се дават даром. Казах, кои са присъствали. Аз разказвам какво ми е казал Мъри, Голди и Наско. След което вече започнахме се охраняваме, като Наско беше казал, дайте да видим сега сектор Б, после ще минем и към сектор В, или първо беше сектора и накрая сектор В и накрая целият стадион. Прави се фирмата, почнахме и самия Наско го чувате, казва, нямахме никакви проблеми. Никакви проблеми. Като предложението на Исуса е, на Ицо. Сега отдавна ми беше разказано, май Ицо е казал, ние поемаме ангажимент. Ако имаме наказание, защото сега всеки може да дойде, некото не може всички ги пазиш, глобите ще се плащат от парите, които ни плащате. Нали? Това го предлага сега. Дали Исуса или Голди, това е вече подробност. И така приключват нещата. Та по повод 15 хиляди и така нататък, това е истината. Съжалявам, защото казано по начина, по който господин Батков го казал, те ми поисках и аз им дадох.
от моите пари. Малко, нали разбирате, всеки да си прави изводите. След което за този 1 лев идеята беше, била по-точно, когато се е родила там в главата на хората, и аз съм абсолютно съгласен. В сектор Б да се дигне с 1 лев цената. Значи тя ще се плаща от самите хора в сектор Б. Тя няма да се плаща от сектор А или както сега сектор Б и да кажат, ние ви даваме парите. В сектор Б се дига с 1 лев. И тези пари дотиват за дейности, свързани с агиткаджийството. С разпространяването на идеята Левски. Защото агиткаджийството е агиткаджийство в негативния, който се използва. Не, всичките тия турнири, които се правят, като почнеш долу от Самуил и стигнеш горе до източна България, нали, те трябват финанси. По-ли е хубаво да се самофинансираме, отколкото да хванеме някой богат чичко и да ни дава парите? Аз ви питам, кое е по-хубаво? Кое е по-хубаво? И да прави хореографите. Както на един друг стадион. Се правеше доста време. След което То е ясен стадион. се започна да се говори. Тия пари, за този 1 лев. Да? И самите НКП се отказаха от този лев. Както се отказаха, и самия Сирако го потвърди, и от охраната. Но пак искам да допълна нещо. Тъй като постоянно дали се плаща горе Skybox? Ами, приятели, Skybox, знаете ли защо се даде? Защото клуба дължеше много пари на охранителната фирма, как се казваше, ЛСФК ли, нали така се казваш? Нали така? Да. Така. Дължеше пари и тъй като не можеше да се издължи, и даде бокса. Както направи с една наистина много страстна левскарка. Виждате ли, аз не казвам голяма, малка, истинска. Страстна левскарка, която помогна за трансферите на Прохаска и Юргатевич, нейната фирма. Не можаха да й върнат и дадоха бокса горе. Няма значение коя е. Това е с парите. Тъй като прекалено много за пари. И с кранчетата. Да. И за 15 000, и за левчето. Сами се отказаха. Сектор Б и сами се отказаха и да охраняват. Тъй като в един момент видяха, че парите, които се дава за отделен човек, не стигат. Няма хора и така. И сами се отказаха. Нещо друго по тая тема, не съм забрал, но това е. Но изрично пак повтарям. Казва, по 15 000 ще ви давам и голди. Казва, нас не ни трябва такива пари. Ние искаме да ни се дават пари за свършена работа.